имаме и магданоз. И това е обяда. Салата с риба, тони, майонеза. С бебешката му снимка. Много странно изглежда. Хапчета на щастието. Вижте, вече е почти двойно. Колко са свободни, не знам. Натрошен черен шоколад. Елате, елате. Ето тази марка, харесвам ги. Спирала гел за вежди на Никс. Здравейте от вторник, очевидно ден за пазар. Не майтап се, вторник не ни е ден за пазар, но днес напазарувахме. Аз направих една поръчка от eBag, бях и доубил магазина тук в Симеоново и Джош също така отиде до корейския супермаркет, така че ви покажа всичко, което сме взели и защо сме го взели и какво ще готвим с всички тези неща. И също така се извинявам, ако чувате шум, но естествено, че когато започна да снимам, ще има някой нещо, ще връмчи и ще прави. Съжалявам, ако чувате. Първо какво взех от магазина, имаме пресен лук, имаме и магданоз. Пресен лук ще му трябва на Джош, само си бъркна в ухото, ще му трябва на Джош за една манджичка, която ще прави с скумария и с кимчи, той е като суп, която аз много обичам, а бе манджет не е точно супа. Магданоз слагам аз във всичко, слагам в авокадото, а когато сутрин си правим санчи с яйца, слагам много в салати, независимо коя ще е салатата. Или ако искам да си направя някаква супа, например гледам, че имам картоф и морков и мога да си направя супа, така тип ангелска супа, само с зеленчуци. Винаги се презареждам с яйца. Чакайте обаче сега, че тези са залепени. Гледам да взимам фермерски яйца от свободни кокошки. Колко са свободни, не знам. Това е една от марките, които харесвам. Ето тази марка, харесвам ги. Не са никак ефтини. Съжалявам, ако чувате и куче, секунда. Това е една от марките, които харесвам. Не са никак ефтини, но пък често ги хващам на намаление. Сега ги хванах също на намаление. И взех две от тях, 6, 12 яйца, които ни стигат близо за една седмица, да. Защото с тях, освен да закусваме, понякога готвим си нещо за обяд, нещо за вечеря, винаги е хубаво да имаме яйца. Друго нещо, което е винаги хубаво да има вкъщи, е кисело мляко. Когато е намален скира, който е по-висок на протеин и по-гъст, взимам от него. Сега беше намален пак в eBag. Когато не е намален, взимам просто кисело мляко, взимам го с по-сгъстено, просто защото обичам консистенцията. Използвам кисело мляко обикновено за някакви сосове. Такъв сос, който може да слагате в някакви питчици или в салати. Сега с дохленето на време мога по-що си правя таратор. Със сигурност няма го правя с кир, но с кир обичам да закусвам или когато ми се яде нещо сладко и не искам да прибягам към шоколади или няма нищо сладко вкъщи. Ще направя купичка с плодове, с някакво мюсли и с кисело мляко, така че имаме кисело мляко. Ето едно мюсли, което взех да пробвам сутрин или следобед или когато ми се прияде с кисело мляко. Предпочитам да ям мюслита, т.е. това е гранола, не е мюсли, с кисело мляко, а не с прясно или пък с някакво там бадемово, не знам, просто личен избор. Това пак беше намалено. Много често, когато пътувам в eBag, се вдъхновявам именно от промоциите и намаленията, които имат. Имат цяла секция, нали? Това междуто не е реклама на eBag, просто знаете, че аз много често ги ползвам. Но както и да имат цяла серия с промо, нали, продукти на седмицата или на деня, не знам колко често ги сменят, аз първо отивам там. И виждам дали някои от нещата, които са ми свършили, от които имам нужда, така или иначе си взема, е намалено и взимам от него. И няма мюсли, мюслито си го изядох едно от Англия, имам само вестни ядки, затова си взех ето това. Продължавам да му казвам мюсли, но е гранола, шоколадова. Тази марка, ето на тази марка, Мигиби, не знам, няма съм едни бисквити, които са много вкусни. И да видим, дано да е хубаво, без глутена, за тези, които не консумират глутен, секунда, че ми звъни телефона. Why is it that when I start vlogging, the dog will bark? Somebody will be doing something outside, people will be calling me. Здравейте, отново съм тук. Друго нещо, което взех, кашкавал сирене, ементал. Аз го харесвам, подходящо е за закуска. За сандвичи, въпреки че аз рядко го слагам на сандвичи, ми просто на парченца с яйца, с някакви зеленчуци, чери, домати или не знам нещо друго. В случая сигурно за закуска ще си направя ето тези гъби, те са предварително нарязани. eBag пак ги взимам, понякога ги взимам и от биомагазина, който е в Симеоново, но този път нямаше. Тоест имаше, но не ми харесаха. Но и тези са много удобни, тъй като са предварително нарязани и бих си ги направила. Мисля, наведнъж, както по-минал седмица си направих и, например, някои резанчета от кашкавала, гъби и яйца или един омлет. Това е перфектен обяд, закуска. Кога да ви се дойде? Видях, че е намалено кокосовото мляко. Аз нямам претенции към марката кокосово мляко. Имам претенции към цената, тъй като е станало много скъпо. Това беше намалено на 4 лева, което направо е чувано и невиждано тези дни. Последно, като кокосово мляко беше 6 или 7 лева и бях направо ужасена. Но си взех да имаме за всеки случай, тъй като, както виждате, често хаваме къри вкъщи и кокосовото мляко е една от главните съставки, така че добре е да имам. Така, за манджичката, която ще прави Джош до вечера, поиска да му взема ряпа. Тази е дайкон ряпа. Вижте колко са големи тези ряпи, по-големи са от главата ми. 1 кг 3 лева. Два и нещо. Не знам, защо казвам цените. Може, защото на някой от вас им е интересно. Тази ряпа ще отиде в манджата с кумрия. С кумрията, между другото, се размразява. Джош отишъл да я вземе от един магазин. За тази манджа с кумрия всъщност и с кимчи.
кимчи е ферментиралото корейско зеле, като нашето кисело зеле, обаче тяхното е люто с лютив сос. И ние го взимаме в големи разфасовки от корейския супермаркет. Време е да започнем да си правим кимчи, ако трябва да съм честна. Правихме си преди в стария апартамент, обаче много е пипкаво, много време отнема и не винаги има тези китайските зелки, тъй като се използва китайска зелка, а не това бяло зеле, което ние тук българите използваме да си правим нашето кисело зеле. Китайските зелки не винаги са налични по магазините. И затова. Да, извинение, просто не мързи. Така, тук Джош е взел някакви други неща и не мога да ви кажа за какво, сега ще го питам. Това са ферментирали малки скариди, знам и изглежда супер странно. По принцип, аз съм го виждала да ги слага в кимчи, когато правим домашно кимчи, сега ще го питам за какво ги ползвал. What would you use these shrimps for? Ползвах ги за да овкусява, защото са много солени, казва, така че овкусява манджи с тях допълнително. Взела ето този соев сос, по-специален е от другите, защото е корейски. Наистина е по-специален, по-хубав е на вкус. Имаме след това ето това масло от перила. Не знам дали знаете какво е перила, едно някакво странно такова растение. Ще оставя полезна информация отдолу в описанието. В Корея много го хапват и извличат и масло от него и с това масло се овкусяват тези, които са им като предястия. Не знам дали сте познати, но в корейските домове винаги има много малки предястия, направени кимчето, може да е едно от тях, в смисъл ферментирали тип туши неща или зеленчуци, които са така приясно приготвени, овкусени с малко чесън и явно малко и масло от перила или сусамово масло, каквото имате. Взела е също още кимчи. Кимчи, между другото, е тяхната дума за ферментирали зеленчуци, в смисъл за туршия, а не специфично за зелето. Кимчето, което преди малко ви показах, това са зелето, просто е кимчи са зеле, а не се вика само на него така. Затова тук имаме два други различни вида с репички. Мисля, че и двата са с репички. Да, просто едни са по-различни от другите, тези са на купчета нарязани, тези не са. Много са вкусни, аз го помолих да ми ги взема, защото ме пита какво искаш от корейския супермаркет и казах, че искам други различни видове кимчета, не само са зеле. Друго нещо, което взех, са ето тези тънки малки нудли, с които си правим нудли от кимчи, супени, ето такива, както виждате тук на опаковката. Стойте, както може би тук на опаковката. Е такава супичка с много зеленчуци, които предварително се правят и се овкусява с някакви видове масла и чесън. И бульона си го правите сами с, може би, сушени водорасли. Той има и някакви сушени рибки, които му праща майка му и си прави такъв бульон и прави много вкусни супи, които може да се комбинира с тези нудли. От моите покупки, забравих да ви покажа, още имаме 3 авокадота. Тези не са достатъчно озрели, затова съм ги сложила при другите плодове. Поне така съм забелязала, че по-бързо озряват. Взела съм си също така и 2 големи грейпфрута. Аз много обичам грейпфрута, обичам да го ям с лъжица, разрязвам го наполовина и го изкорубвам. Просто го изяждам целия с лъжичка, докато гледам телевизия. Взех си и ягоди, знам, че още не има сезона, но за закуска с тази шоколадова гранола, която си взех, исках да ги пробвам, затова си взех и малко ягоди. Държам се да видя какво съм, да не забравя нещо. Сега бога ми не мога да ви обясня това какво е. Листа от кенип. Не знам какво е на български. Не знам дали го имаме изобщо. Ето така изглежда. Чакайте, че е замразено. Ето така изглежда. На мен не ми харесва. Има вкус на сапун според мен, но Джош го обожава. Взима си го по принцип в едни такива консервички, но сега го е намерил в голяма разсъвка, така че ще го яде явно често и си го добавя към манчики. Например, сега ще изготви тази манчика с кумрия и отстрани ще си сложи от това чудо. Последно нещо интересно от корейския супермаркет е ето този чесън, който е предварително смлян и намачкан и е готов направо да си вземете от него с една лъжичка и да си го сложите в манджата, в тигана или там за каквото ще ви трябва да готвите с него. Това наистина беше последното нещо. От ебак си взех ето тези шотове за имунитет на фрута. Да, тези не съм ги пробвала, пробвала съм и други. Искам да пробвам ето тези с джинджифил, с куркума и с витамин С. По принцип обичам да ги пия сутрин след закуска. Не цялото нещо, разделям си го с Джош. Другите, които взимам са по-малки като милилитри, 100 мл, това е 250. Да, да видим, ще го тествам утре други ден и ще ви кажа дали е вкусно. Това беше пазар. Надявам се да ви е бил интересен и полезен. Снимах го, тъй като много от вас често ми коментират. То ни покажи какво си пазарувате с Джош, защо взимате от определени места или защо взимате, например, ето Макдоналдс, авокадо, какво ще ги правиш после. Сигурно ще ги намачкам и ще си ги намаля на филия и ще си сложа едно яйце отгоре или ще си ги нарежа в салата. Това е от мен. Отивам сега да редактирам. Може и да хапна. Дояда ми с това мюслито, може да си направя малко с кисло мляко. Обяда е сервиран и точно това си говорихме с Джош, че последния път, когато хапвахме тази манджичка с кумрия и кимчи, беше направена от майка му, когато тя беше тук в септември за сватбата.
я направи. Джош вика, моята е по-вкусна. Така, неговата някакси е по-вкусна. Да, уникална е. Уха е прекрасна. Ще оставя рецептата отдолу, тъй като ако посетите корейския супермаркет, тук в София просто трябва да си вземете едно-две неща и може да си го направите това чудо в къщи. Здравейте, от Тони извънземното. Ще се приготвим, тъй като след малко идва Иван и ще снимаме епизод от подкаста. Всъщност е 10-тият ни епизод. Започвам да се оправям директно. Линкове към всичко ще имам в описанието. 10-ният ни епизод и искам да отпразнуваме с торта. Това е идея, която някой от вас даде в коментарите под последния ни епизод. И аз реших, че се възползвам от тази готина идея и ще изненадам Иван с торта. И всъщност вчера направих онлайн поръчка. Ако не знаете, Сладкарници неделя имат опцията да направите онлайн поръчка и те да ви доставят торта в същия ден или в ден, който вие зададете. Може да направите поръчка и за торта за специален повод, с надписи, с декорации и така нататък. Аз буквално направих поръчката преди по-малко от 24 часа, направих я вечерта. Това звучи като реклама на Сладкарници неделя, не. Но я направих вечерта и днес, колко, в 11 я донесоха. Поръчах от торта червено кадифе, тъй като всички много я обичаме. Особено Джош, той така ме замоли. Моля те, ако ще поръчваш торта да е червено кадифе от неделя. Това ни беше и сватбената торта. И наистина е много хубава. И знам, че е супер приясна и е направена днес, като я доставиха. Даже си има етикетче и пише да се консумира следващите колко 4 дни. И освен тортата, поръчах свещички 1 и 0 за 10. И също така помолих на торта да се изпише честит 10-ти епизод. И сега съм я сложила на балкона. Скрила съм я. На балкона е супер студено в момента и служи като хладилник. Даже навън днес прехвърчеше сняг, затова съм из пуловер. Дано вие като гледате това видео, навън да е много топло и слънчево, но при мен в момента не е. Скрила съм тази торта и по средата на епизода ще гледам да я изнеса и да я покажа на Иван. Надявам се да се зарадва и да го изненадам. Това е. Имам да снимам рио. Имам да снимам, само че днес няма да успея. То сега е 12, аз цял сутрин редактирам и правя ни неща за подкаста. Къде ми е гъбото? Правя ни неща за подкаста и не ми е останало време. Така че ще ги отмена тези рио видеа за утре. Внесох коректор. Това е новата ми схема за нанасяне на фондютен и коректор. Техника, схема, както искате да нарежете, за да не прекалявам много с продукта. Нанесох коректор на местата, където обикновено бих нанесох коректор. Слагам много малко фондютен на ръката. И ето. Така, сте готови. Готови сте за навън. Не, майтап се. И след това приливате всичко. И се получава много добре. Иван ми звъни с бебешката му снимка. Не знам ли виждате. Ало. Ало. Ага. Я съм тук. Зоната е един час. Има нужда от асистенция. Иван с плащане на зелена зона. И да, вижте колко по-добре така изглежда някакси лицето. Не се наслоява коректора върху фондютена и после още коректор. И като сложите и пудра и то става страшно. Дори сега за снимки пред прожектори пак. Този по-лег грим ми е по-приятен за носене и ми харесва много повече как изглежда върху кожата ми. Каквото имам от фондютена останало, така приливам повърта. Между другото, използвам този новия цвят на Катрис и да ви кажа, е супер. Поне за момента ми е супер. В случай, че имам нужда от още нещо на нас, имам съвсем малко коректор, може би е така под очите и приключвам. Този, между другото, е на Maybelline в цвят 01 и ми е супер цвят. Така, и сега бързо взимам от пудрата. Тази много я харесвам. Благодаря ви, че ми я препоръчахте. Maybelline Fit Me. Взимам с тази по-малка четка и веднага запечатвам под очите и се опитвам да не изглеждам като идиот. Ема видите какви визионални правя, това е нормално ли? Тези роки са ми супер, за докато се гримирам, много добре ми оформят бретона, но нали помните, че в началото започнах да ги използвам за през нощта, смисъл слагах си ги в корените на косата, за да се събуждам с добре изглеждаща и така обемиста под прическа. Ох, леле, това ме изплаши. Но нещо напоследък много се местят като заспа, ги слагам по същия начин, не знам. Кажете, може би в мен е проблема. Или може би, не знам, след второ-трето ползване спира да са толкова ефикасни. Ще използваме този бронзант. Опа, грешна четка. На Sephora. Много е хубав, харесвам го, харесва ми цвета. Много е лек, почти все едно нямате бронзант. Ей, не си запечатах коректора на очите, ама нищо. Така, това е интересно нещо, което ще се случва днес. Утре ще хода до мол в София. Първият мол, който ходех толкова много като тинейджърка. Имам партньор с тях в Инстаграм и те всъщност имат много готина кампания по случай цветница. В мола им до 13 април. Мисля, че ще имате време няколко дни, след като познаят това видео, до 13 април. Или няма да имате време? Чакайте да видя, май не. Ще имат много готини кътчета за снимки,
да отидете да ви направят анализ по цветотерапия, науката на цветовете. Аз не знаех дори, че има такова нещо, но много готино. Или цветови анализ от Оксана. Как да се обличате, как да се гримирате. Всъщност в седмицата, в която вие гледате това видео, трябва да е седмицата на Великден. Ние също още тази година сме си вкъщи и ще си правим сами Великден. Джоши иска да прави агнешко. В принцип, като бяхме в Англия, много ядяхме агнешки бургери, смисъл с такова смляно агнешко месо и с един ментов сос. И иска да направим такива, обаче ментовия сос тук не съм виждала. Не съм виждала такъв сос да се продава. В Англия се продава готов. Значи трябва да си го направим сами. Това ще е интересна рецепта и нещо, което и двамата не сме яли от много време. Той като беше в университета, много ми го готвеше това. Така, да преминем към следващото нещо. Един руш на тренд етап. Няма да ви го показвам много тон руш. Много е хубав, супер пигментиран. Казвам, че няма да ви го показвам, защото ще ви го покажа скоро в главния канал. То пък може би каквото пробвам в главния канал, след това не трябва да го показвам в влог канал преди да излезе видеото. Бързо, че съм гладна, огладнях. Виждате, нищо особено, този молив на Maybelline ми е наистина страшно любим. Вече колко време го ползвам, не знам, половин година. Нямам търпение и времето да се оправи. За тези балкони, т.е. тези нови мебели, за които говоря вече месец, ама буквално днес прехвърча сняг. И ако чувате някакви шумове, това е странични такива. Това е, защото съм пуснала климатика, дори тук в спалнята, където рядко го пускам. Защото в спалнята главно е така се оправям набързо или спим. Обичам да спим на по-така хладно и студено. Обаче сега навън внесе някакво смразяващо студено и снягва ли, представете ли си? Запечатваме веждите с ето тази спирала, гел за вежди на NYX. Не знам, що толкова зор си дам за тези вежди, като те почти не се виждат, ама някакси се задържа ефект повече с спиралата и изглеждат по-готин просто. Какво ще правя на очите? Нищо не искам, ако трябва да съм честна да правя на очите. Мрази ме, не ми се занимава, затова взимам малко бронозант в свивката. Трябва да сложа някакви бижута, сега, защото ще снимаме. Аз съм завързана коса, но поне ни обеци да си сложа готини. Може да сложа ни розови да ми отиват в панталона, че съм с розов панталон. Това повече може да иска човек. Навивам миглите. Странно, че съм започнала да си навивам миглите, знам. Не го правя всеки ден. Само когато изплува извивачката ми на замиглина на върха на несесера ми. Повечето дни е загубена някъде. И сега нанасяме най-страхотната спирала. Как? Просто я бях забравила тази спирала. На Golden Rose. Гледайте сега, наблюдавайте. С едно разресване. Елате. Погледнете. С едно разресване. Не знам дали я има в момента. Не много ми е трудно да намеря онлайн. Тя има от тази колекцията. Шарната колекция Miss Beauty. Мисля, че сега да гледате. Да, имат и една оранжева. Ще оставя линки към двете спирали. Което също е толкова хубава. И не мърдат. Разбирате ли, не мърдат. Не се размазва. Просто погледнете, супер естествени, разресани, удължени мигли. Даже е сега чак се връщам да си подпъвам четката втори път и можеше даже и да го направя пак. Щях да имам достатъчно продукт. Готово. Последно нещо на устните си сложа освен. Така, забърсах ги леко от фоню тена и слагам гланца на Essence. Готова съм. За финал завърших с сетинг спрея на NYX. Сега отивам да си сложа обици, да обядвам и ще снимам епизода с Иван. Да. Задължително ми трябва да обясня, че нещо е много празно и тази по-прибрана коса. Но иначе грима е естествен, красив. Не знам дали е много за пред камера, ама ми харесва. Много ми се накъдри пред това. Здравейте, малко по-късно от същия ден. Иван беше в къщи. Снимахме подкаст епизода, а след това снимах едно рил видео, което сега ще редактирам. Оправих в къщи. Шах дрехите, като има само два пуловера на Джош. Те са като блузи, които не стават за сушилната, защото не всичко пускам в сушилната, защото може да развали. Чета етикетите и е супер досадно, но две неща не могат да бъдат изсушени, съм ги просто там на столовете. Върших някаква домакинска работа. Забравих да снимам тортата, но ако сте гледали подкаст епизод, който за вас е излязъл сега в понеделник, сигурно сте я видяли и сте видяли реакцията на Иван. Мисля, че успях да го изненадам и да го зарадвам. Ако пък не сте гледали епизода, може да отидете и да го гледате сега. И преди да отида сега да редактирам и след това да вечерям, и сигурно след това да се излежавам на дивана и нищо толкова интересно няма да снимам днес. Ми се иска да отворим заедно една PR пратка. Тази пристигна днес и от Fashion Days. Изглежда много цветна, много интересна. Пише Happy Mail. Чакайте всъщност да и цъкна едно видео за Instagram. Цъкна. Кой казва така? Видим. Толкова красива опаковка, чак не ми се иска да отварям. Има едно куче. Виждате ли го под рамото? Под мишницата ми. Какво има? Кажи. Пролет в душата. Дълго я чакахме сякаш. Нейно принцесство пролетта. Порадвай се истински. Не бързай. Усмихвай се на медените изалези. На срамежливите ла ленца. На овощните дръвчета, които преоляха града в най-нежната му одежда.
Спирай времето, усещай малките съкровища на момента и приветствай пеперудите с добре дошли. Тази пролет почистването започва с всичко токсично. Служи си една лична ограничителна заповед за кофти на мусените, за непреданите приятели, за психошефовете, за излишните бивши, за навиците, които те спират да разтвориш криле и продължи на чисто. Голямо гуш, Fashion Days. Светни неща, ме бомбони! Това е страхотно яко. Чакайте, че малко се разтворила опаковката и да я опаковам. Аз я оправям и тя се разтваря пак. Представете си я красиво опакована. Това са хапчета на щастието. Happy Pills. Мисля, че са такива желирани бомбони за всичко токсично в живота. Мисля, че всеки има нужда от такива хапчета. Казах ви, че миналия епизод на подкаста беше в колаборация именно за тази много готина кампания на Fashion Days. Ох, тия хапчета на щастието ме разбиха. И след това имаме ето тази красота. Мале, това дори не искам да го отварям толкова красиво. Това уха е божествено. Това е пролет в кутия. Погледнете. Такова едно пролетно великденско ми става настроението. Това уха е уникално, какво си? Your luxury item has been carefully handcrafted to pamper your body and bloom your day with beauty. Паковката е страхотна, капачката е една дървена. Гледнете само каква красота. Казвала съм ви и преди, ще го кажа и сега. А PR пратките на Fashion Day са един път много, много са готини. Такива тематични, супер креативни, които ги измисля Евала. Аз отивам да взема едно хапче на щастието и да се мобилизирам с енергия да редактирам това видео, за да приключи работния ден и да започна да си почивам. И така, с вас ще се видим утре. Здравейте! Днес е ден за готвене. Ще правим някакво неща. Първото нещо ще са питки или геврещета. Мисля, че геврещета, бейгълс. Хлебчета с дупчета по средата. Първи път ще правя такива. Използвам рецептата от интернет, ще го оставя в описанието. В нея няма грамажи, а са изписани нещата по американските мерни единици в cups, така че трябва да използвате някакъв конвертор, за да си преобръщате в грамажи в милилитри. Имаме брашно 630 грама, имаме сол 2 чайни лъжици, имаме 4 чайни лъжици мед, имаме мая суха и 580 мл. Топла вода. Сега ще прибавя водата към сухите съставки и меда. Ще замеся с тестото и ще го оставя да втаса около 1 час. През този 1 час ще почнем да приготвяме и другите неща. Това е как изглеждат нещата в началото. Иначе използваме ето това брашно. Аз го харесвам на Eco Sem. Сол, мая. Това ми е предпочитаната суха мая на доктор Йоткер. И това е течния мед, който използвах. Ето какво пропуснахте. Тук във фурната имам картофи, увити в фолио, които се пекат. Ще правя пълнени картофи. При тях сега ще сложа да се изпекат и бадеми. Това са сурови бадеми, сурово слънчогледово семе и сурово тиквено семе с сол и канела. След като се изпекат, ще ги натруша така с нож, ще ги нарежа. Тях ще добавя такива капчети шоколад, фасъчно или бадемово масло, каквото имам, кокосово масло и увесени ядки. А, чакайте, сложа също увесените ядки тук при тях. Ще направя тези протеиновите, шоколадови, ядкови барчета, които преди много харесвах, само че експериментирам с нова рецепта и нови видове ядки. Иначе, ето това ми е тестото. Вижте, вече е почти двойно. Трябва му обаче още време, така че го оставям тук да си втасва. И сега тук в този тиган ще направя и боб с доматен сос, лук, чесън, ще оставя към него рецепцията. С тази бобена манджичка, която направя, то не е много манджичка, ама си представете както са английския печен боб бейк бинс. Такова нещо ще направя и с него ще пълна картофите, когато се изпекат. Боба е готов. Много е вкусен всъщност. Леко сладък, тъй като в рецептата пише да добавя кафява захар. Добавих. Аз рядко готвя с захар, но вкусно се получи. А ето тук е и готовата смес за протеиновите барчета с овесни ядки и с ядки. След като всичко се изпече във фурната, плюс овесните ядки, които се добавих в последствие, извадих и чаках ги да изтинат и малко натруших така с нож ядките, особено бадемите, тъй като бяха по-големи. След това добавих канела, сол, една лъжица разтопено кокосово масло и една огромна супена лъжица тахан от фъстъци. Може да си добавите тахан от бадеми, от каквото пожелаете. Не съм добавила мед, не съм добавила фурми, не съм добавила агаве, както в предишни рецепти, защото мисля, че ще е достатъчно сладко. От кокосовото масло и от тахана от фъстъци. И сега всичко това ще сложа в малката тавичка, ще загладя и ще оставя в хладилника да стегне. Ето и как изглежда всичко в тавичката. Това е много малка тавичка. Комплект ми е с тази голямата, в която пекох ядките от IKEA. Ще оставя линк долу в описанието. Пробвах смеса, облизах лъжицата. Доста е приятна, леко по-солена, тъй като аз добавих и допълнително сол. Усеща обаче канелата, фъстъчното масло. Определено не са толкова сладки, колкото
предишната рецепта, която съм правила, но пак много ми харесват. Ще ги нарежа на, може би, малки квадратчета този път. Ще ги хафам с кисело мляко или с плод. Но нещо, което може да направите, е тази смес да я върнете, не така в тавичката, ами просто разпиляна в по-голяма тава, да я върнете в фурната и да я изпечете и да стане като гранола, която пак да ядете за закуска с кисело мляко или с прясно или някакво ядково мляко, като мюсли, гранола, да. Отива сега в хладилника. Ето го тестото в таса от, може би, 4 пъти се оголеми. И сега ще го замеся още веднъж. Ще го разделя на 12 равни половинки. Ще ги направя на малки топки. Ще им сложа по една дупчица вътре и ще ги сваря за минута в вода с мед. Да, знам, странно, но така казват рецептите. Ето ги и геврещата. След като бяха потопени за минута във варяща вода, намазала съм ги с жълтък и ги пускам в фурната. Много странно изглеждат. Първата партида готова. На втората партида ще сложа и сусам. И Джош реши да ги прави той с по-големи дупки. Ето ги как се върят в водата. Тук ми пришли смисъл на гевреци, гевреци. Ето го и обяда сервиран. Това е английско хапване. Затова изглежда сигурно толкова странно. Варен картоф вътре с боб. Поръсили сме си с кашкавал. По принцип трябва да използвате такова сирене чедър. Ние нямахме чедър, имаме някакъв. Мисля, е ементал настъркан и дифлук. И това е обяда. Мисля, че е вкусно. Джош си сложи и масло на неговия картоф. Аз забравих на моя. Забравих да ви покажа и финалния резултат на геврещата. Това са геврещата на Джош. Естествено, че някой коси отвънка. С огромна дупка. А моите са тези по-пухкавите отдолу. Имаме геврещата за следващите, не знам, 2 седмици. Правя за обяд и тъй като Иван е тук, порцията ще е тройна, но правя 2 салати. Трябваше едната да направя вчера, ама не ми остана време. Салата с рибатон и майонеза. Тук трябва да добавя още майонеза и рибатон, но имаме наситно нарязан червен лук, имаме копър, имаме целина, имаме 2 вида горчица. Харесва много ето тази от Lidl. И ето тази, която е медена горчица. По-криво не може да фана, обаче е страхотна и за салати с малко зехтин става страхотен дресинг от нея. Тук майонеза добавям и ето тази рибатон. Може би ще използвам 2 консерви. Тази е в собствен сос. Ето ги геврещата, които ще нарежа и съвсем набързо ще препека просто на тиган без мазнина. Другите сандвичи ще са с пушена сьомга и с гуакамоле. Право го на чопъра, знаете. Тук имаме 2 малки авокадота. Нямаме зехтин, който е много важен, обаче ми свърши, забравих да купа. Имаме обаче оцет, много черен пипер, сол, червен лук и магданоз. Всичко това в чопъра и става перфектно гуакамоле. После което остана го прибирам в хладилника. И така, ще сложи малко рукола върху геврещата, преди да сложа всяка от салатите отгоре. Ще ви покажа финалния резултат, само след малко. Ето го и финалния резултат. Това е филийката с салатата с рибатон, а това е филийката с пушна сьомга. И сега се замисля, риба с риба ядем, ама какво да се прави? И Джош, държеш ли да си пробва геврека с огромна дук? Мисля да завършим този влог с закуска, а не с лицето ми. Необичайно, но след малко след като я хапна, отивам да разхода кучето навън и се връщам да довършвам тази седмичния влог. Иначе закуската ми е шоколадови овесни ядки. Овесни ядки, които направих в малка тенджерка с малко бадемово мляко, щипка сол, канела и една супена лъжица какао. Да, преклявам с какаото, но обичам да са ми така наситено шоколадови. И след това имаме лъжичка с фъстъчено масло, половин банан, натрошен черен шоколад и 2 ягоди. И това ще е закуската. А това е шот с джинджифил, лимон и куркума. Така, надявам се това видео да ви било интересно. Ако така, ще трябва да го харесате. Благодаря ви много, че прекарахте това време с мен и пожелавам весели празници. Thank you.